Ако си жена и родът, в който отиваш, не те желае, не те искат. Какво може да означава това от родова гледна точка? Когато откриваме подобно нещо, това разказва, че във вашия род вероятно има травма. Има травма на снаха, която не е била приета в този род, която е била отхвърлена. Потърсете родовата история първо във вашия род. Вижте дали съществува такава история. Разберете тази история, осъзнайте я, вижте какви емоции са преживяни, за да може да освободите това. Разгледайте историята и в рода, в който отивате. Как е била приета вашата свекърва като снаха? Там вероятно също има родова травма и това, което се случва между вас, между вашия род и между рода на вашия съпруг, разказва тези истории и разказва тези емоции, които са били непреживяни или не са добре приети и интегрирани от вашите предци. Как сте приета и вие като снаха? Споделете в коментарите.